направя няколко кратки видеа за отделните специфики при деца с СОП. Започваме с дисграфията. Тя е разстройство на възможността за писане. То не се дължи на умствена изостаналост. Писането е доста разграфено в различни посоки, не се спазват редове, почерка не е хубав, наблюдават се множество правописни грешки и децата се затрудняват значително, когато трябва да преписват някакъв текст. Също така овладяването на ръкописните букви е силно затруднено. Освен на нарушения в финната моторика, разстройството може да се дължи и на проблем в визуално-двигателната интеграция. Децата с дисграфия не са мързеливи или глупави. Те просто се затрудняват в писменото изразяване. От полза могат да бъдат ръкописни упражнения, които да подобрят захвата и да успокоят емоционалността на детето. Книжки и задачи за следване на линии, свързване на точки, изписване на букви, оцветяване, игри с форми и големини могат да бъдат от голяма полза за подобряването на детето. Също така е нужно да се има предвид, че упражненията трябва да бъдат базирани на нивото на развитието на детето, а не на неговата възраст.